Хора, аз съм Калата и вие сте в поредното видео в моя канал. В днескашното видео ще е много по-различно от обикновените видеа, защото съм влезнал в акаунта на една моя фенка. Тя се казва Митрева, така поне се чете в YouTube, и тя поиска да и разгледам нейният акаунт. Какви скинове има, какво и дъра. Ако и ви искате, отидете, напишете си Дискорда в общности, там имам един пост и така ще ви разгледам. Сега, първо, тук тя е взела някои глупости. Добре, тук тези неща няма да ги отваряме. Тя е в клуба на Даша ми, Калата Арми, доколкото виждам. Да, той е на последно място, значи да. Но токсик, окей. И бам-бам. Сега, тя е солидни купички е направила. Нека да видим какво има в фрифшопа. Аре ще го взема, защото все пак фрифшопа, фрисия все пак в шопа. Така сега, тук нека да видим, има 81 от 82 бровара. Липсва и, да, много ясно, че липсва новия герой. И да, искам да видим тук, само тук да вземе глупостите. Тя явно не е влизала днес или поне не си е играла днеска изобщо. Така, сега, тук не искаме да видим, сега почваме с скинчетата. Има скин на Принцес Шели, това е скин от сезона на Аш. Вижда се тук. Също така има и Класик Шели, което Класик Шели, не съм цъкнала на нея, си е доста редичък скин, 2021 май, а не 2022. Няма Стар Шели, но има пък Squadbuster Шели, което наистина е супер. Чакай да й върнем на това Шели. На Нита, мале, тя, то това е ранка, от ранка сега да предполагам и се пада. Доста скинове на Нита има. Нита, Панда Нита и Комбурера Нита, доколкото. Рио Хост Нита, някакви подобни. На Колд има Маймуна Комале. Да, човек, това не съм го виждал. Толкова много скинове на Cold. Има Dark Angel Cold, Bananas Cold, Shark Shoot Cold, който му според мен е най-добрият скин. Това е един от най-OG-та. Това просто е едно от най-OG скинчетата на Cold. Даже може би най-OG-то. Този скин между другото е много як. Обаче, да, много скинове на Cold. Има и тия скапаните скинове на Cold. И накрая, нека да изложим все пак Банана Cold да й върнем. Така на Бул. Не мога. B800 Бул. Има и този скин за 10-та годишния. Този скин е брутален и също така е много рядък. Така че супер. На Брок има ли някакви хубави скинове? Има Old School Брок. Миналия Brawl Pass виждаме, че си го е взела. Не миналия, по-миналия. Щом като има даже Brawl Pass плюса. OG Брок, Old School Брок, което наистина си е много добър скин. И Silver Брока, това означава, че много играе Брок. Аз не съм добър изобщо с Брок. Продължаваме с следващия скин, той именно на Елрудо Примо, който на Елпримо няма други скинове, но този скин е бруталка, може би се е паднал. Обаче и Елпримото също е брутален герой. На Барлин очакваме нещо, да. Определено има Wizard Барли за Supercell ID-то, нищо интересно друго. Окей, тук има Desperado Poco, който и аз имам, но наистина много добре. Тя каза, че е давала 200 лева за този акаунт, някъде там. Аз пропуснах Покото, нали? Да, също направих. Не мина Покото. Мале, има този скин, мисля, беше от сезона на Фанк, много добър скин. Маджор Роза, изключително много добър скин. Също така има и Red Dragon Jessie. Тя е много OG. Пропуснахме да видим от кога е създаден акаунта. Любим бrawler Кроу. И акаунтът е създаден от 2020 година. И аз съм оттам, обаче как така, бе, човек? Толкова са OG неща. Аз не съм ги виждал през тази година. Не знам. Добре, тук виждаме 2020. Любим герой Кроу. Така, Wizard Барли, минахме тия ситуации. Роза, така на Джеси сти. Да, Red Dragon Jessie, доста OG е. И Coach Mike, този много добър скин на Майк. Също аз имам и Space Mike и не се очудвам, че има Classic Dynamite. Това просто не знам. Добре, нека си върнем този скин. Само аз да видя нещо. Ако не се лъжа, този скин на Брок
2020 се взима, аз ще ми съм го взел. Мале, добре. Сега така. Red Dragon Jesse, така, добре, това го минахме. Сега преминаваме към Тик. Мали, тя си е взела и сезона за Мега Годзилата, наистина много пари се харчил в този акаунт. На 8-bit няма скинове на 8-bit. Очудвам се на герой, който да няма скин. Това е просто очудващо. Рикошет Рико, този скин е от... мисля, че беше от от мегабоксовете, и също така има и този брутален скин на Сава Рико, обаче да й върнем скина. Да, 8-bit го минахме. Дарил има Фуд Дарил, кой го няма, и също така кой няма тия мегабокс скинове, не знам. Не мога да кажете, че сте OG, ако нямате тези скинове. Но да, забравя кой скин беше, май този, да. Сега, така. Добре, има този супер добрия скин на Пени, обаче Пени и на 9 лева, което е наистина очудващо. Наистина очарователно очудващо. На Карал, той аз този скин го имам на Карал, и Гоблин скина. Да, доста добър скин. Не играем много с Карал, както горе-долу при мен. И тук имаме контраст, този скин на 29 джема на на Джеси, на Джаки, на Гъс няма скинове. Добре. На Бо. Мали има Бо. Този скин е брутален, не съм го взел. Той явно е бил от 2020, предполагам. Но бруталка скин. Просто бруталка. Просто много брутален скин. Явно не съм могъл да го взема. И добре, тук нямаме тук интересни скинове. На Стил имаме този скин за 29 джема. На Пайпер имаме Pink Piper. Освен това имаме и на Пам нямаме нищо. Също така на Франк имаме този скин, който получи ремодел. Даже тя има и другия. Ковенман Франк. На Биби има този скин, дето не ме кефи на Биби, обаче то със сигурност повече ме кефи, не знам защо така. Обаче все пак да не подценяваме, всеки с него си е вкус. На Би този скин брутален, на Би, и има даже, разтъква Би, има и тази котка скин на Би. На Нани няма добри скинове, този скин де. След което продължаваме с Едгар. Да, тук е ясно на къде вървиме. Всеки Едгар фен би трябвало да ги има. На Гриф няма, това аз не се го чудвам. На Гром също не трябва да има, да, няма. На Бони, да, добре има този скин също. Мен лично и ме кеф, защото съм момче, обаче тя е момиче, така че няма проблеми. На Гел няма скинове. На Колет май също няма скинове. И на Бел, да, този скин видяхме, че го има и на Кол, така че този от Brawl Pass, където беше на Бел. На Аш, знаем, че го имаме това, обаче има 39 джемов скин, не знам тя да ги иска да го вземе, но няма да я го взимам. Аш не е лош герой спрямо мен, обаче си изисква много доста скил. Рибел Лола, или там Ребел Лола, добре, готин скин. На Сам има и този скин на Сам, който се имаше от някой Brawl Pass. На Менди отново от Brawl Pass скин, който явно си е взела Brawl Pass-а. На Мейзи това не знам Brawl Pass скин ли е. На Ханк, да, тук Shark Tank Ханк, не всеки го има, но случва се пада и тук същата история. Лари and Lori Controller, добре, има ли някакви други скинове? Няма, трябва да проверяваме все пак. На Анджело, предполагам няма, да. На Бери той мисля, че нямаше скин, не има скин. Мортис няма, защото не играе Мортис. То скин да не е намален, викам си то скин да не е намален. На Стара, на Тара има Стара, колкото и странно да звучи, на Джин няма. Дори няма нужда да проверяваме на тези герои. На Макс, има Хермес Макс, добър скин, то скин, без както и да. Тя после си го прави. GT Max е най-гадният скин в играта според мен. После продължаваме с Мистер Пи, Мистер Пи Флай и има този агент Мистер Пи. Спраут има, добре, Tropical Спраут. На Байрон няма. Продължаваме с Squeak, Squeak няма.
На този игра, където няма скин, значи няма. Добре, тук има този готин скин и също Бургер Лу и този скин на Лу. Брутални скинове просто. Хора, брутални скинове. И особено този изобщо не е зле. На Colonel Ruffs няма. На Бъс има Godzilla Бъс, това е от Godzilla евента. На Фанк има Red Pride Funk, явно цъка малко фанк. Така, тук нямаме, тук дори, имаме G4 Janet, има ли някакъв друг? Не, няма, не си взема Brawl Pass на Janet. И тук нямаме, тук имаме то от Brawl Pass, макар че погледнете голямата разлика. Просто ненавиждам тия скинове, двата. Добре, тук имаме този скин с 29, има нищо интересно. И тук същата история. Тук дори няма да има скин. Тук също, тук имаме Amazing Charlie, да, друг нямаме, Hypercharger, тук 25 ранг, окей, то Мико, със сигурност си е уникален скин, имаме това брутален скин на Мелоди, има и другия скин на Мелоди, направо няма да гарантираме, да, тук Лилито Сопро няма, на тук, на Спайчето няма, на Кроучето, опа, първия мега скин, този скин много се изисква. Да се вземе, даже има и този брутален скин, обаче този Мега Кроу е бруталка. Даже. И този скин много го исках, обаче така и така не успях да го взема. Има и 300 милиона други скина на Леон. Добре, тук на Амбърката няма скинове. Добре, то очаквам. Има Battle Max, тя ръка. На Сърч има този Сърч, друг няма. То дори не го знам какъв е. Локи Честър, той аз го имам Локи Честъра, но са кефа на него и то брутални скинове наистина. И ето го по позицион Корделиус, той е 20 джемов скин. Кит, много ясно този скин, повечето хора го имат, само че аз не успях да го взема, аз не съм го взел. И на Драко няма скинове. Така, и остават още няколко видео. Сега, за последно ще видим, да, аккаунт created, така, трябва да отидем при скиновете, просто тук. Да видим колекцията с рер скинове. Колко рер скин има? 43. Колко супер рер? 35. Колко епик? 29. Солидно. Един митик. Кой беше единия митик? Мога ли да попитам? Защото аз ли не виждам тук митик? Има май един легендари, да, тук. Ясно, обаче, кой е този един митик? Squad Buster Shelly. Окей, добре. И да, е единия. Следващото видео. Чао, чао.